Медитацията за връщане към себе си е чудесен начин да се свършите със себе си и да усетите вътрешен покой, да се върнете към центъра си. Да направим медитацията. Разположете се удобно, седнете или легнете в удобна позиция. Затворете очите и започнете да дишате дълбоко, равномерно. Вдишвайте бавно и издишвайте. А сега ще направим задържане на въздуха между вдишванията и издишванията. Вдишвате, задържате и издишвате. Създайте ритъм. Вдишване, задържане, издишване. И отново. Вдишване, задържане, издишване. Ако можете да задържате въздуха и след издишване и да запазите ритъма, направете го. Или вдишване, задържане, издишване, задържане. Този ритъм е по-сложен и ако не можете да го спазвате, то останете на предходния. Цялото внимание е насочено към дишането. Следете как въздуха влиза и излиза. Следете ритъма и задържанията. А сега забележете ума си. Наблюдавайте вашите мисли. Те идват и се отиват. Опитайте да не се задържате върху конкретна мисъл. Нека мислите да идват и да си отиват, без да занимават вашето съзнание. Не концентрирайте внимание върху мислите, а те просто текат през вас като река. Визуализирайте, че се намирате в бяла, светла, озарена стая. Тя е символ на вашето вътрешно пространство. Вие се движите към центъра на стаята. След като сте в центъра,
Почувствайте вътрешен покой. Почувствайте, че през вас протича светлина и тази светлинна енергия ви свързва с вас самите. Съсредоточете се върху усещанията си, върху емоциите си. Опитайте да присъствате в този момент, да осъзнаете себе си и своето състояние на физическото тяло, на вашите емоции и на вашите мисли. Осъзнайте как се чувствате и как бихте искали да се чувствате. Възнамерете промяна в себе си. Възнамерете връзка с вашия вътрешен свят. Възнамерете хармония със себе си. Представете си как бихте искали да живеете, да се реализирате. Какво бихте искали да промените в себе си? И създайте намерения за тази промяна, така както се я представите. Насладете се на този момент на връщане към себе си, към вътрешния ви център, към вътрешното спокойствие и към трансформацията, която можете само вие да направите.
Когато решите, че сте готови, бавно се върнете към външния свят. Бавно отворете очи, раздвижете ръцете и краката си и осъзнайте настоящия момент. Тази медитация е много полезна, когато се чувствате разсеяни или изгубени. Когато искате да върнете вътрешния фокус и спокойствие. Ако тя ви е харесала, правете я редовно и се абонирайте за канала.